Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мене монстъра и котсто и добре дошли в Hello Neighbor 2. Най-накрая излезе втора част на съседа и както виждате къщата му е изгнила на куче. Това е Alpha 1 от играта, така че все още не е довършена, ще има още нови неща. И съседа изглежда по много различен начин с една маска на лицето, след малко ще видите. Така, 3, 2, 1. Чакайте. Преди да минем към клипа, ако искате още на тази поредица, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Да започваме! Missing! А не, seeming! Оу! Чакай! Какво заключваш, бе? Съседът е заключен горе! И какво сега ще го спасяваш ли? Ми, това е гарга съсед! Има някакво чудовище. Крия ключовете! Чакай, той има съседи, чудовище, ключове, какво? Оооо! Искаш да ми кажеш, че целта в тази игра е да спасим съседа? Ми, така изглежда и е там горе. Така, я да видим с какво разполагаме. Това какво трябва да е? Как мога да си гледам инвентара? Чакай. А! Това какво е? Майка ти. А такова за камери? Какво трябва да прави той? Нещо не разбирам. И още едно нещо имаме. Това е... Чай, че ги изхвърлих. Ами... Бе, нещо ми битка, бе! Пак залаги, както преди малко. Ага. Ще търпите, така. Ще търпим, ли? Тук имаме снимка на съседа. А, чакай, моля, това май камера. Какво направих тук, що? Как ти я поставя, бе? Смирак. А, ето така. И сега, ако използвам този предмет... What? Това е мега яко. А защо краката са ми като клечки? Брат, виж! Това е серо постройките, които правим на Майнкрафт. Да, брат, ама си мега шишкави. Да, верно. Слаби крака и мега шишкав. А защо пространството тук е 10 метра, ако не е тайна? Смисъл? Може. Да, може да сяда на колело. Така, еми окей. Имаме право на 4 камери, както виждате. Отгоре лампичките значат това. И така, време е да посетим къщата на нашия нов съсед. Това какво е? Пружина. Изкочила пружина. Насам кое? Надявам се да те убия веднага те ви. А, мога да се катеря? Това е като сейф. Предполагам. Брат, ако има такива сейфове, аз няма да те гледам. Чакай, ма то е цяло село, бе! Виж на там какво става? Да, аз искам да гледам как... Включи се някаква песен! Искам да ти кажа, че аз искам да гледам как те убиват, не как се измъкваш. Хайде, умирай. Брат, чай си вляза в караваната. Нататъка моли да ходя реално? Не можеш. Мога. Чакай, защо са позволили чак толкова много да се разхождам? Виж, има някаква маска. Ми... Оле-ле. Каква хубава, как ме мяз мога. Като тебе? Хе-хе-хе. Добре. Предполагам, насам е само за украса. Добре, дайте да влизаме в къ... А! Ето го съседа! Би го! Взема е Бокук? Аз съм сигурен, че не е съседа, брат. Съседе? Ама това е чудовището от влякво съседа. А в турбата е съседа, предполагам. Това е турбалан, бе. Я се приближи. Чакай. О, тая игра съм я гледал. Това непрекъснато съм бягал от тебе. Той се опитва да ти издебне в гръб, между другото. Да. Ако гледаш непрекъснато около себе си, няма да те убия никога. Освен ако не си има задънена улица. Никога не застави задънена улица или... Това се отваря. Много полезно. Моля, прескочи тази ограда. Да. А това ли му е къща? Чакай, това ли са къщата, реално? Добре, Добре, трябва да започнем с проникването. Значи това си е просто бившия квартал на съседа, където е живял преди. Просто сега е обрасел, обрулен и...
му е изсъхнал всичко. Чувам звука! И може да се разхождаш, разхождаш навсякъде. Я влез в къщата му. Тя е много изгнила. Стой! А защо е толкова малка къщата му? Къде? А, мога да вляза в контейнера. Но човек, той не ти трябваше да влезеш в контейнера. Той се страхува от тебе повече, отколкото ти от него. Баня предполага. Баня! Чакай, защо изглежда като... Ох, баня, ох, кеф. Селската баня, голям кеф. Тука няма нищо. Имаше да вземеш нещо. Не, няма, това е за затваряне. Чувам стъпки! Съседа... Другото. Това моля се кача. Да, обаче. Изкриви ми се да лака да те гледаме. Така, насам няма... Чух го! Как се хвърля? А, така... Предполагам както в другата игра. А, тук има информация и за някакво момиче. Това не мога да го отворя. Чакай, влязох в него. Какво стана? Така. Това е главната врата. Ако искаш да знаеш какво е американски пътнавер. Ай, хвана ме! Не! Биди се, бе! И аз го убих! Падна! Падна! Убили го! Замери го още, бе! Що бягаш? Защото няма с какво! Взимаш нещо от земята и го... Чакай, той ми взе всичко! Той ми взе всичко, човек! Трябва да взема нещо друго, значи. Просто трябваше да ходиш да му изсъхнеш всичко и готово. Чакай сега, трябва да се... Вземи и бинокъла и всичко. Значи той е крадец. Ти го пре... Това е все едно, брат, да пребиеш някой, който се опитва да те ограби и после да избягаш. Вместо да... А, ето, виж! Тука са ми нещата. А той умрял просто. Той се е трансформирал в локва. Или в гарги. В локва. Локвата и преди си я имаше. А, мисля, че си е на пикалката, умря. Така, какво е това? Прасе! То си е направил бягаща пътечка, виж. Да. Хладилника е празен, обаче има прасе тука. А, котлоните мога да включвам. А, служи конуса на котлона. Да ядем печен конус. Брат! Сподира тоя конус. Ето го! Бегай, замери го то, удри! Ей, оцелих го, брат, нищо не му стара! Брат, една калва, брат. Изхвърли ме, то сирок ти направи някаква кечпатка, брат. Хвала, този дори не е страшен, той е това, което прави, просто да те е разказва от много. Какво му направи? То се разцепи като някаква... Падай, бе! Не, бе, пусни ме, бе! Хвана ме за крака! Пусни ме! Питаме Този в момента е добрия. Този е добрия. Той е хванал съседа и сега му отмъщава, защото съседа е зъл. Този е добър, а ти в момента се опитваш да измъкнеш зло. Вземи кашона в ръ! Видя ли го? Този е като нинджа, брат, като гърбата нинджа. Да. Че това ще помогне. Моля се кача тук, той може ли да скачи? Не. А, защо? Имаш нещо вържо краката си. А, то верно ли така се избираш айтеми, ако Стой са! Давай, давай! Така! Нещо, той не може да си отвори. А, влязо го в килера. Я стой тука, я толкова. Я го чукай. Оп, не! Отивам нагоре! Заключено е! Айде! Добре! Прескочи го като идвам. Мисля, че тука държи съседа. Ти да не го уби, бе. Не, то отиня. Но добре, къде трябва да намериш ключовете, то тая къща е супер малка. А! Ай, дай, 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 че ще щупа главата! Ти го не съм ще накрат. Добре, а нали видяхте в началото, скри ключа в някаква пещ? А, виж бе, ето тук! Е, не мога да се хванеш, мисля. Ще може. Аре, какво ще кажеш? Ето бе! Абе, успя, бе, браво. Така. Е, тука мисля, че го държи. Фенер! Така. Връщаме се към стария Хелио Нейбър вече. Тука няма нищо. Кофа за буку. А тази врата как да отворя?
Не знам. Ето я пеща, ето я пеща! Ого. Значи тук това трябва да отвориш. Ползи си телепатичните умения, Васе. Какви телепатични умения, бе? С телепатия извади нещо, ключа от печта, печта. От печта и да. Фу, брат, обърках се. Чакай! Сега се обърках, защото по-скоро останалите се объркаха и сега ще ги объркам още повече. От тука дали мога скоча на това? Ми пробвай. Много ясно. Добре. Ето бе, тоя кашон не мога да го ползваш. Не можеш да го ползвам. Добре ли имаш? Не мога. Отказвам се. Чакай! А! През хладилник! Ко? О! Аз съм господ. Не знам, човек ще го прави това. А! Изчакай го, не, скри се и ще те види. То какво прави, бе, брат? То седи, медитира ли, какво прави то? Ма то глична. Теглих широки клик, оставаха ми 20 мегабайта, брат. А, брат, че мръдеш от тука! И ми кажа, че в алфата са го направили така, само ако те види да не мърда от тука. Айде влез, просто в гърба му мини. Няма да мръдне. Ако го оцеля? А! Вътре си, давай! Намери нещо бързо. Взимай всякакви неща, които можеш. Давай, брат, губиш време. Не бе, то така трябва. Той ако го чуеш, ще дойде веднага. Трябва ти... А! Уууу! Ето го! Този... Взимай. А, горещо е! Еми, намери вода в кофата с вода. Няма вода в кофата. Взими кофата. Сигурно това не моля го фърля. Сигурно трябва от някоя мивка да налее. Ще просто не ти изгори ръката твоя. Чай, това какво е? Някакъв. Беги, джъп. Аре! Беги! Тук рути, бе. Това какво е? Чакай, Фенер. Това какво е? А, Маркуч! Ти си Маркуч. Маркуче? Ти си Маркуч. А къв е то хикс, бе? Хубав. Смъртен. Безсмъртност. Трябва някакъв код! Моята свобода идва утре. Хванаме! Да ям да... А, ще ме хвърли пак през прозореца! Пак ли ти взе всичко? Да. Еми добре, ти намери пътя, трябва ти някаква вода. Код ми трябва! Аз не трябва, че ще те пребие, че ще нашиба с клюна, той нищо не прави. Абе толкова сиди пак там, бе. Вижте, е за там ми трябва код. Е за там му трябва код, който се развали. Аааа! Ай, мизерник! Просто чули ти, той е мизерник. Брат, затвори ми прозореца! Дето виж! Беше... А, не, това не е код. Това да видя. Трябва да намерим кода. Какъв код, бе? Кво ме хвана, бе? Ти си гъска. What the fuck? Не! Къщичка! Тук е някаква картица, бе. Бъгна! Не ми се е получил с изкуствения интелект на тази патка или какво е. Аз ще ма фанеш за дедовия. Да, но той верно там ще фане. Леко да не го е на кълбе обаче. Брат, той е заключил абсолютно всичко! Еми... Намери нещо да ги разбира. Да го изключи. Не! Ръчка! Та ръчка не бачка. И за туалетната ли имаш ключ, бе? Ти дори пишка нямаш! Ле, това беше. Аааа, пусни ми крака, бе! Гаден фазан! Добре, сега как да вляза? Гледай го, бе, пак ме хвана! Ох! Мале, е това е вече като... А, не. Ам, монстър е? Да. Този май ще ме убие. Еми, дано.
че покрай някакъв... Ще си го разпожалваш да ти кажа. Дало те къде ме носи? Преката ще те хвърля. Айде! И той не знае, what the fuck? Брат, това ти те води катраничка. Ето куфър, брат, с уняко ръца. Чай той да не ме ползва за Рао, тука да си уре. Вече ще уре с теб. А, връщате в къщата му. Върнаме се да ме хвърли отново. Сериозно. Той я обиколи цялата карта да те разведе из нея просто. То пак ще бъде мил бе човек и ти ще те разведе. Виж, тука ми дава да го отключа. Абе, отвори бе. Абе, ще отвориш па. Ще отвориш ти казах. Кефи ме, това е все едно друг човек, друг играч ще ти говоря. Да, тролва, нали? Ей, седе пред прозореца. Е, тука е затворил. Къде отиде? За катерене със сигурност има повече неща. Не, качи се! Къде си бе? Брат, глична. Шуми ми кръка! Я чакайте малко. Насам не съм бил. От тука моля вляза. Не съм бил от тука, да вляза. Не се ще повърна. Кво стана бе? Хвана ме, как се качи от тука бе? Читър! Брат, как се качи? Бъгна. А, той лети! Той лети и говори. Не, все още не е проговорил. Е, тука реално горе се седа. Не му давам да отвори! Добре, имам идея. Не, та идея не е бачка. Ти не бачка, сбе. Добре, отвори ми. Не, затвори ми. Ще ти затвори много ясно. Стой! Не! Не мога да видя кола! Монстър, виждаш ли кола? 4-0! Но то няма... Не мога. На мене ми е още по-зле. Не! Това какво прави? Хванаме! Не, изпусти ме! Добре, изпустаме. Мале, какво стана тука, бе, брат? Какво цвет? Е, с това мога да го спъвам! Не! Добре, преби се! Айде, пусни ме, бе! Ехе, заминах! Оф, това беше болезнено. Както видяхте от днешния клип, абсолютно нищо не знам за новата къща и ще трябва да я разуча малко, поне да разбера къде мога да се крия повече, защото в момента в който ме пипне всичките ми предмети изчезват, защото той ги открадва. По-скоро ги изпускам, защото има гарги след това на това място и мога да си ги взема. Но по-добре да не ме хваща изобщо и като цяло трябва да гледам и да бъда по-внимателен, да търся предмети, защото без намиране на предмети няма да направя нищо. Така че надявам се епизода да ви е харесал, като за първи се постарах максимално. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!